До вечера си на среща, на бар или просто ще излизаш с приятели и не знаеш какво да облечеш. Предлагам ти един супер стилен аутфит, с който ще направиш добро впечатление където и да отидеш. Започваме с сив кариран панталон. Това е нещото, което ще ви отличи в морето от дънки. Продължаваме с изчистената черна риза. Тя е основен елемент във всеки мъжки гардероб. Естествено, ще ни трябва и колан. Не забравяйте да навиете ръкавите на ризата. Според едно проучване, 30% от жените определят ръцете като най-атрактивната част от тялото на мъжа, така че покажете малко предмишница. Няма как да пропуснем часовника. За обувки ще изберат тези черни боти, като може да ги замените и с черни и чистени кецове. За връх на дреха избирам класическо черно палто. Алтернативен вариант е и черното кожано якне. И накрая добавям един сив шал за финален штрих на този аутфит. Подобен аутфит може да си загубиш от достъпни марки като H&M и Zara. Така че какво е твоето оправдание да не изглеждаш като стилен джентълмен? Последвай ме за още полезни съвети.